нова помощ за Украйна, този път помощта, която тя ще получи, е над милиард долара от няколко държави, членки на НАТО. Кои са държавите и кой колко ще помогне, ще разберете по-нататък в това видео. Сега, преди да започна с всичко, искам да благодаря на хората, които са се абонирали за канала, и искам да призова тези, които не са го направили, да го направят и да се абонират, защото така канала ще може да се развива, да расте и да виждате все повече такива видеа. Сега, на среща в Рамштайн, наскоро, станаха някои така интересни и любопитни моменти. Най-интересният, най-любопитен момент беше, когато Зеленски се опитваше да призове Съединените щати да позволят техни ракети да поразяват руски цели на руска територия. Американците така отклониха много дипломатично отговора, като ето какво казаха, след като Зеленски ги призова да направят именно това. Използването на предоставени на Киев американски оръжия за нанасене на удари на далечни разстояния в Русия няма да промени значително ситуацията в Украйна. Това са думи на военния министър Лойд Остин. И тук разбирате, че в цялото това нещо е много важно войната да продължава. Някои страни са изключително облагодетелствани от това нещо, много от вас са го разбрали вече. От тук военния промишлен капитал просто пирува на това, което се случва в Украйна. И именно този ход да не се поразяват руски цели с американски ракети, именно до това ще доведе, т.е. войната да продължава в този вид. Сега, на тази среща така се затвърдиха и някои други становища, именно това на Великобритания и Франция, които пък от своя страна позволяват техните ракети да бъдат използвани срещу Русия. И тук виждате как Европейския съюз, това е просто един нагледен пример, това е нещо, което крайните евроатлантици могат да видят и да преценят за себе си какво се случва. Това е нагледен пример как Европа се обвързва все повече в това нещо, просто навлиза се повече и повече с двата крака в цялата ситуация, докато Съединените щати не правят движение напред. Това е физически пример на тази ситуация и това е нещо, за което много анализатори, между другото, говориха през последните месеци, и Боян Чуков, и Валентин Вацев, и Иво Христов, как се ангажира Европа все повече и повече, оплита се все повече в тази война, и в един момент тя няма да може да излезе от нея тук. Докато Съединените щати, макар че инициираха всичко това в крайна сметка още от 2014, те са в това нещо с най-голямата помощ, но са се оставили вратичка да излязат по всяко време, защото в крайна сметка, когато не поразяваш чуждата територия, в крайна сметка нещата са такива, че ти наистина можеш да излезеш от това нещо сух. Или да кажем, поне сух до някаква степен. Докато останалите държави, европейските натовски членки, виждате докъде вече започват да стигат. Другото, което прави впечатление, някак си започва и чисто езика, дори в алтернативните медии източници, да се изменя. Какво имам предвид? По отношение на тази атака. Преди американците, Съединените щати, някак си те винаги излизаха на преден план. По отношение на нещата, които се случват там, как са организирани преди самия конфликт, как се развиват по време на самия конфликт, въобще всичко за помощите и така нататък. Сега обаче, особено след тази курска операция, не чуваме се повече НАТО. НАТО, това е важно да се забележи, се заменя с САЩ. Пак казвам, говоря за алтернативните източници, оставете, нали, масмедиите, там е ясно. Щом алтернативните източници започват да изменят езика по този начин, вие разбирате, че САЩ се отдалечава все повече, както казах преди малко, и вече имате едно НАТО, но тук става въпрос за наистина за НАТО, но без дейното участие на Съединените щати, чисто физически. Иначе казано, Съединените щати ще продължат да дават пари, стига да се намесят определени други европейски фактори. Като, разбира се, тук става въпрос за Великобритания, Германия и Франция. До каква степен? Колко ще успеят да се ангажират? Колко ще допуснат да бъдат притиснати от Съединените щати да го направят? Защото Съединените щати няма да пратят нито един войник там, това мисля, че е ясно на всички. Но основната цел, ако можем да пратим европейците, това би било прекрасно. В крайна сметка Европа за трети път ще се самоунищожи. След всяка война такава, където ние наричаме световна, но на практика тя и тръгва от Европа, и основното бойно поле е в Европа, и най-пострадали са европейците, така че вие разбирате, че термина световна война в по-голямата степен се отнася за Европа.
Ако успеят Съединените щати да докарат още една такава подобна, айде да не казваме от ранга на Втората световна война, но подобна, отново Съединените щати ще спечелят от цялата работа. Още повече ще задлъжнят към Съединените щати определени европейски държави. Влиянието на Съединените щати ще се възвърне, защото то сега вече започва да намалява. Предвид това, което Китай предоставя, това, което Русия предоставя като вариант, разбира се, тук става въпрос най-вече за БРИКС, но в крайна сметка знам, че го повтарям всеки път, този съюз БРИКС, всяко видео почна да става тема на разговор, но в крайна сметка, като видите какви са желанията на голяма част от държавите да са вътре в него и кои държави вече са вътре в него и как започва да се изграждат различни финансови системи, които да поемат контролът, така да кажем, над световния пазар и да изместят сегашния модел, това са прекалено сериозни неща, за да бъдат подминавани с лека ръка. Още повече, че там са две държави, двете държави, които имат над милиард души население. Та, за това често наблягам на БРИКС. Иначе, по отношение на Зеленски и Украина, още един опит ще има Зеленски да убеди Съединените щати да използва техните оръжия на руска територия. По-късно този месец ще бъде в Съединените щати, където ще изстреля, образно казано, своя последен куршум. Дали ще бъде успешен, честно казано, не мисля. Не мисля, че Съединените щати ще предоставят подобно нещо. Считам, че сте стигнали до това заключение, след като чухте какво казах преди малко, така че едва ли ви изненадам с това, което казвам в момента, но Съединените щати ще странят. Дори се говори, че Зеленски най-вероятно ще бъде сменен с друг, така по-удобен управляваш по отношение на Украина. Зеленски стана доста взискателен, между другото, макар и аватар, той така започна доста да говори в медийното пространство, как не бил доволен от това, че Съединените щати не разрешавали в случая подобна инициатива, която ще е изключително опасна, разбира се, за целия свят, американски оръжия да поразяват руската територия. Отделно и за помощите, как се била бавила съответната помощ, макар че говорим за помощ от 60 милиарда долара, което е умопомрачително дори за военна помощ, и някак си тази взискателност от Зеленски, едва ли не, че не му се е помогнало достатъчно, разбирате, че не е нещо, което се харесва на Съединените щати, при положение, че Съединените щати наистина помогнаха страшно много на Украина в цялата ситуация. Още от създаването на конфликта, конкретния, който е сега, разбира се, го разглеждаме от 2014, макар че най-правилно е да се каже, че той започва след разпадането на СССР. Минаваме през Оранжевата революция, след това през 2014, така че тук просто съкращавам по-скоро до капката, която прелива чашата от 2014 насам. Дали ще видим нов Зеленски? Между другото, може да разберем доста скоро, може да го разберем и след изборите в Съединените щати. Определено изборите в Съединените щати, да не отварям нова тема, но освен че те са важни по принцип, тъй като Съединените щати е със статут на световен лидер, в момента те са още по-важни при положение това, което се случва, и че в крайна сметка не се вижда край на тази война. Сега казах ви, че в началото на видеото ще ви предоставя информация кой с колко е помогнал на Украина в случая след тази среща в Раймштайн, Германия. Ето и сумите, до които така успях да се добера и да намеря информация. Съединените щати ще помогнат с 250 милиона долара, Франция с 332 милиона долара, Германия с 166, Великобритания с 213 и Европейската комисия с 44. Умишлено съм обърнал всички суми в долари, за да добиете така една по-ясна представа. Разбира се, Франция и Германия помагат в евро, Великобритания в лирит, но това в случая няма значение, просто съм ги конвертирал сумите, за да се обобщи цялата сума. Сумата е над милиард евро. Над милиард долара, извинявам се. Та поредната помощ за Украина, не се вижда по някакъв начин това нещо да отшумява. По отношение на Съединените щати, да. Дори тук може да видите, че има страна, която Франция именно, която помага повече реално от Съединените щати в така финансово отношение. Това така ще затвърди думите на Макрон, неговите привърженици и още неговата цялостна риторика, която той налага по отношение на войната в Украина. Като с тези помощи за пореден път ние виждаме наливане на масло в огъня. Много
така разпространено е говоренето, между другото и Йенс Столтенберг така излиза с подобни приказки, че той разбира, че е говорил парадоксално, но за да се приключи тази война, трябва да се наливат повече оръжия в Украина. Нещо, което е лишено от, от тотален смисъл, тъй като с тези оръжия Русия не може да бъде победена. Оръжията, които са предоставени, помощите, които са предоставени, те са за да поддържат войната. Това е истината, защото това, което се опитва да се представи, едва ли не, че малко по малко руските територии ще бъдат превзети до Москва и след това ще паднат всички центрове на Русия. Това е изключително наивно и това няма как да се случи. Искам да благодаря на всички, които изгледаха това видео. Последните седмици видеята придобиват по-голяма популярност, така доста повече абонати. Виждам, че има канала и това означава, че канала, продължавайки така, ще върви все по-нагоре и по-нагоре. Абонирайте се, ако не сте го направили, ако искате да ме подкрепите по допълнителен начин, финансово може да го направите чрез членство в канала и чрез Patreon. Оставил съм линковете в коментарите и описанието под това видео. Благодаря ви още веднъж и до следващия път.